Hola, mami. Аз съм Светослав Перманто Пердуто Иглесиас. Или Жребеца. И моля да не ме бъркате с братовчет ми, Врабеца, който всяка събота пее в пенсионерския караоке клуб. Разклати го този застиг, бе, младеж! Днес ще ви науча как да спечелите сърцето на дамата, която ви е обсебила. Соро ни учи как да заграждаме. Първо трябва да бъдеш нежен. Покажи й част от себе си, която тя не знае, че съществува. Плаках на края на Титаник. Банално е това. Плаках на края на Минута е много. Скучно е това. Имах половин годишна връзка с Паспарту от Форт Боярд. Бинго! Love me, say that you love me do. Стъпка номер 2. Бъди елегантен. Време е да спреш да се обличаш като Тони Хок, при положение, че едвам слизаш по стълбите. Трябва да си Джеймс Бонд. Не Джеймс, боднах си от картофената салата на майка ми. Ама Цуро, Какво? ризата кара зърната ми да се потят. Уоу. После, като един истински мъж, трябва да се противоречиш. Затова спираш да бъдеш нежен и ставаш корав. Почни да слушаш Металика. Купи си скутерче. Бибитка и докато се прибира с майка си от магазина. И ако още един път го направиш, Стояне, ще се обадя на полицията. Арма, не са прей на недостъпна. Който се прави на недостъпен е простак, майка обади Оф, чакай, обърках инструкциите. Моя грешка. Не трябвало да правиш глупости. Прави сладки неща, които ще накарат да хлътне по теб. Застани зад нея и кажи сладичко. Познай кой. Не дей да заставаш зад нея и да й казваш. Влизай в буса. Обади се за лека нощ. Не дей да й се обаждаш и да дишаш тежко в микрофона. Погледни я право в очите. Не дей да я гледаш право в очите, докато си шляпаш телефона в ръката. Следваща стъпка. Тя ти мисли за противен. Тогава искай съгласието на техните. Може ли да бъда гаджена вътре? Не. Искай съгласие от баба й. Може ли да бъда гадже на внучката ви? Годжи! От Куку Бентли! Аз и Наполеон сме били в една и съща детска градина! След това я накара да се засмее един-два пъти и тя е твоя. Вече сте заедно. Завинаги. И като те заведе да гледате на 3D новия филм на Миньоните, ще се чудиш защо изобщо си се занимавал. Банана спагети, банана макарони. Мили мой Паспарту, къде ли си сега? И, ако не знаете, аз и моите красиви колеги коментираме предизвикателствата, които правите на канала на Дъвки 5 в YouTube. Домати. Чемите. Някой каза мите. Линк в описанието, бейби. Печели се слава и награди. Check it out! And you got a haystack around these needles putting poison in your veins. What they be speaking, putting poison in your brain. Swear to God, got me tripping, thinking on a different plane. Flow in a cosmos, popping star of Abasto. Kinda like a lot, so high, so profile. Misery is funny. Айде, чоп!